Васил Панайотов за 1-0. Какъв гол на Васко Панайотов! Леле, каква красота! Може и да бъркам, но около 10 минути до края на редовното време със сигурност ще имаме продължение. Браво на Васко! Какъв красив гол получи! Успокои топката и я забива вратата на Арда. Много кораф отбора е. Отбора от Кърджали. Дано този гол промени настроението в състава на моряците. Страхотно попадение на Панайотов.